Здравейте! Ние сме ученици от музикална училищна телевизия към основно училище Свети Патриарх Евтимий, град Велико Търново. С този урок ще ви запознаем с Родопската музикално-фолклорна област. Приятно гледане! Родопската фолклорна област се простира в Южна България на територията на планина Родопи. Границите на планината условно могат да бъдат приети като граници на фолклорната област. Родопските песни са лирични, нежни, навсяващи тъга. Северозападните Родопи е характерно двугласното пеене. В неделинския двуглас първия глас води, а вторият следи. Песните са обикновено в 2/4 или 7/8. Има и песни, които не са организирани метрично. Те се наричат безмензурни. В средните и източните Родопи е утвърдено едногласното пеене. В източните Родопи, които граничат с Тракийската област, могат да се открият някои общи белези с тракийския песенен фолклор. За разлика от другите фолклорни области, в Родопите мъжете вземат активно участие в изграждането на народните песни. Бабните песни се изпълняват най-често от група певци. Орнаментиката на родопската песен се отличава със своята характерна звучност. В Родопската област песните се изпълняват на седянка, затова преобладават седенкарските песни, което не е типично за другите музикални фолклорни области. Текстовете на песните са свързани с отношенията между младите хора. Възторгът от подвизите на безстрашните хайдути са изразени по ненадминат начин в някои от песните на Родопите. Не е случайно, че една от тях пътува космическото пространство. Песента за Делево и Вода в изпълнение на Валя Балканска. Друг прославен българин капитан Петко Войвода е възпят с много любов и дълбоко преклонение. Не се срещат често житварски песни, защото поминъкът на населението не е типичен за земеделие. От друга страна мелодии, свързани с овчарството, изобилстват сред родопския песенен репертуар. Срещат се сватбени обредни мелодии, свързани с отделните елементи от обичая. Характерно за родопската песен – винаги е уникална, както по звучене, така и по смислово съдържание. Ниската каба гайда е с много голямо приложение сред местното население. Някои дори я наричат родопска гайда. Използва се за ансамбълово свирене при овчарите, при сватби, събори, хора и други народни празненства. За отбелязване е, че гайдата се употребява както за сола, така и за акомпанимент на вокално изпълнение. Тамбурата е инструмент, получил разпространение предимно сред българите с друго вероизповедание. Тамбурата е известна и под имената Сас и Баламоя. Кавалът и тъпана също са част от родопското музикално творчество. А често се чуват и овчарските мейни звънци, също така наричани чанги. Около Велинград срещаме двоянка, докато кавалът там не е толкова разпространен. В
Танците в Родопската фолклорна област, подобно на музиката, са плавни и умерени. За мъжете са отличителни свободното и солово танцуване, широките стъпки при клякания или така нареченото танцуване на колене. Родопчани стъпват тежко с цяло ходило, винаги под съпровод на песни и силни възгласи. Жените от друга страна, както в песента си, така и в танца си, са по-сдържани и скромни. Танцуват съвсем сбито една до друга, с по-лека стъпка и мекота. В Родопската музикално-фолклорна област срещаме хората Доспадско, Копче, Репни, Сборнато, Момчиловско хоро. Мусиите в Родопската фулклорна област съпътстват всяка песен и всяко хоро. Мъжката носия е типична черно-дрешна носия. В родопския вариант тя е риза и елек с богата бродерия. Червен пояс, тъмни потури, също декорирани с бродерия и гайтани. Гайтанът представлява платнен шнур за украса на народните носии. Плетката на гайтаните е сложна и трудна за направа, което е предизвикателство за шивашките умения на жените. Сред женските носии най-известната е така наречената саяна носия. Този тип носия е характерен за южните и югозападните части на България. Наименованието идва от думата сая, което означава постоянна горна дреха. В повечето случаи саята е едноцветна. Бяла, черна, тъмнозелена или червена, орнаментирана предимно около пазвата. Ще споменем някои от най-известните певци от Родопската област. Валя Балканска, Виолета Георгиева, Костадин Дурев, сестри Кушливи, сестри Хаджиеви, Румен Родопски, Любомир Петов, Надежда Хвойнева, Кристина Енгерва, Георги Челенгиров. Родопската област е богата на традиции и обичаи. Най-известни са бекани, бабугери и предой. Бекането е типична традиция, насочена към ежедневието на родопчанина и към неговото битие, обвързано с животновътството в планинските земи. Обичаят се изпълнява на Тодоров ден, когато след църковните ритуали всички се прибират по домовете си. Стопанката на дома в деня преди Тодоров ден натапя в топла вода грах и го оставя така до деня на празника. След като се прибере от църквата, домакинята дава на всеки член от семейството по няколко зърна грах за благоденствие. След това хвърля по шепа нагоре за всеки от челята и за добитъка. На този ден в Родопската фолклорна област, освен традиционното за цяла България гостуване на имениците, момите нижат броеници от накиснатия грах за подарък за техните избраници. Мъжете също трябва да отвърнат на жеста с подарък, за да е мирна къщата. Сурваскарските игри са част от маскарадни традиции по нашите земи. Те се изпълняват обикновено около празниците Коледа и Великден. И целта им е основно прогонване на злите сили и извикването на здраве и плодородие. Обикновено мъжете се преобразяват като страшилища и играят динамично и хаотично, с тежка стъпка и силни възгласи. Облеклата им са самобитни, от различни по цветове и тъкани, нарязани и скъсани кожуси или обърнати наопаки. Често освен мъже в сурвакарските родопски игри се включват и децата, което е своеобразен символ на запазването на традициите през поколенията. Предоят е традиционен празник на овчарите от Родопската фулклорна област. Той стига чак до съседните селища на Пиринската фулклорна област и се чества в деня на Свети Свети Константин и Елена, 21 май. Като основен обред на празника е доенето на овце, но не обикновеното ежедневно доене, а като едно парадно доене, на което се струпва цялото село. Колкото повече ведра се издоят, толкова по-успешен и благополучен сезон се задава. Надяваме се този видео урок за Родопската фолклорна област да ви е харесал и да сте научили нови неща. Ако е така, споделете го с вашите приятели. Ние сме музикално-училищна телевизия Мут ТВ. До нови срещи!